Какво е това, бе? Какво е това, бе? Какви са тия маймунски танци? Не ви ли е срам? Ако искате забавата да продължи, валс! Тумба-лумба, тумба-лумба. Стига вече. Тумба-лумба, тумба-лумба. Ма това е музика, Чичо. Само че не мога да усетиш, да я почувстваш. Каква музика, бе? Да ти пикам на музиката. Така не. Така вече ще скараме. Нямаш право да обиждаш. Не мене. Музиката нямаш право да обиждаш. Всеки, който не разбира и бърза да пикае. Гоше! Няма Гоше. Няма Гоше. Аз всичко съм фърлил там, а ти пикаеш. Ех, Чичо! Гоше, не може ли тая работа малко по-тихо, бе? Не може, Чичо! Тумба-лумба. Ма това е музика, Чичо. Само че не мога да усетиш, да я почувстваш. Каква музика, бе? Да ти пикам на музиката. Какви са тия маймунски танци? Не ви ли е срам? Ако искате забавата да продължи. А сега за вас ще пее Рени Ковачева. Ще ви спее една песен, която се говори за любов, раздяла и още нещо. Починете сега с песен. Изправете се хубава певческа стойка. Вземи хубав дъх подпри диафрагмата. Началото твърда атака форте. Темпото е алегро кон фоко, кон спирито. Сега ще ви дам тон. Момент само да се справя с моя приятел камертона. Така. Момент тук фа мажор. Един момент. Нещо има промяна. Да, фа мажор. Момент нещо не е точно. Така. Сега ще ви дам тон. Внимание! Следете ме. Du hast